3 минути и 10. Снимай с видео, снимай докато има видео тук. Иво! Ай, всички отиват. На видео и ги снимай тя, отвори дисплея. Сега. Отвори светката, се отвори дисплея, дай на видео. Айде, Ивчо, тръгваме. Най-накрая, на видео, върти. Ама, Отвори дисплея, големия дисплей отвори. Не, дърпай. 40 секунди до тук. И сега... Добре, напред. И сега е там горе палеца, отзад е червеното копче за видео. Там. Фокусирай ги и може да отдалечаш и да доближаваш. С обектива. Една минута мина. За там натисни. На видео служи, това го натисни. 17 лева за 5 минути. Къде са, бе? Шкрика се! От големия камък. Не, цялата си. Точно. Може да те на парапланер. Може да доближаваш, да. Дигне някъде нагоре. Къде са, бе? Филип се вижда пръв. Филип и Крумчо е зад него. Ето ги. В клека. Не, вече, станат колко минути? Тук имаме минути и 45 секунди. Фащат. Загубихте 17 лева. Филип е пръв, Крум е след него. Филип е отдолу. Мали е на някъде тук на 50 метра. Яде сам. Той с раницата срежи за хормоните, дето му дадах. 2 минути и 15 секунди. Една на другите са 20 метра пред него. Филип с кафявата панелка. 2 минути и 45 секунди. Той ще успее. Братче, той е на 4 крака вече. Браво! Филип ще успее. Стигна. Аз казах 3 минути. Браво, Филип! 60 секунди! Има го! Вече е почти на преспата. До върха на преспата и се пусни надолу. 3 минути и 15 секунди. Браво! 3 минути и 15 секунди. Браво! Къде е магия? Тук пред това. Браво! Моите поздравления! Вие тук наши ли са отляво, бе? Крум стигна и крум. 3 минути и 15 секунди. Айде още 2 минути!